монтирована. Можеше да зашие на Явор Амсун скъсан по същия начин. Шивача винаги ходи с скъсани дрехи. Но защо е на шивача мъжа трябва? Ме то тупа не може да се. Не. Ме то не може да се карат като трябва там, ако искаш. Няма са. Да, не гледам, ще карам. Кажете, дорогия, от това. Бе, то каска, нали, за това направим. Тънки губи. Да. Аз трябваше да го махна това. Бе, там аз с него си подложа там. Го сложи. Ай, почвай да шижда. Да те снимам. За кой не взима каската? Радиовите ще винаги хитрова на музиката с какво правиш? Никът няма едра риба, тъй да е дребна. Колко е пълен. Но това е шпионаж, бе, моля такива работи. Няма да го не спи. За лично ползване. Не, какво е че? Това е няма. Явам си имаме. Явам си имаме. Иванки? Ще си имаме бе. Тук е много светло, но не става много прекрасно. In the world flashing from your eyes.